Здравейте, хора! Кефа се на последните слънчеви лъчи за днешния ден. Седа, размишлявам се на някакви теми и си викам, чакай да видя как са хората, как е отбора, как са онези, за които правя съдържанието, което правя за това, заради което с екипа. Супер здраво, бачкаме постоянно. Не съм правил скоро включвания и си казах, и без това си размишлявам на някакви теми, по-добре е това да е на лайв. Със супер много хора си говорим в последните дни на тема клиенти, на тема услуги, на тема може би колко са адекватни и колко не са адекватни хората, които предлагат услуги в България. Аз лично седнах да видя с колко фирми сме започнали някакви отношения, прекратили сме ги във времето. За 5 години съм прекратил отношенията си с над 70 партньора. Представете си колко несериозни хора има в България и по принцип аз не съм човек, който може да направи компромис, който да търпи някой да не уважава това, което му дам като работа и така нататък. Помежду другото, слънцето се повече залязва. Кефете се на древните малките неща, за да може да оценявате наистина, наистина големите. Тук някой си каже, кефете се на малките неща, без значение какво си казвате, за да може да оценявате наистина значимите неща. Привет, привет на всички! Казвах, че реално погледнато супер много се дразна, когато дам на някой работа нещо, което реално погледнато не е в нашите умения, знания или пък ще ни загуби твърде много време. Предпочитаме да го делегираме, даваме го на някой друг и какво се получава? Получава се, че този някой или не си свършва добре работата, или ни излага, или пък взима по някакъв начин клиента и така нататък. И над 70 фирми съм изключил изобщо от контакт листата си и може би това е причината. Това са фирми и хора тип фриленс, които извършват някакви услуги. Това е причината може би да затворим изцяло работата си с партньори от немския пазар. Партньори, които реално погледнато, когато кажеш, че се работи, наистина се работи. Сигурен съм, че и вие работите с някакви хора, които всеки път, когато им дадете нещо да направят за вас, вие си казвате, ако имаше някой друг, със сигурност нямаше му дам на него тази работа. И супер много хора си развиват ограничащи вярвания. Ами, ако не свърши тази работа, той най-вероятно няма друг, няма на кой да го дам, то няма други хора, няма хора, които реално погледнато да свършат тези неща. Истината е, че приключваме работа с конкретния човек и освобождаваме неговото място, т.е. заявяваме, че се търси човек, който да ни рециклира някакви неща, който да ни мие частите, който да ни мие колите, който да абсолютно всичко, което се сетите. Въпросът е, че няма как да намерите други хора без реално погледнато да освободите това място и доста хора си мислят, че аз ще си търся и ако намеря някой по-добър, реално погледнато ще го заменя веднага. Истината е, че не се случват така нещата, не работят така нещата. Първо трябва да се освободи място и след това да си намерите конкретен човек. Тоест, когато имате нужда, когато, да кажем, трябва да занесете нещо за рециклиране, без значение най-абсурдният пример е това нещо, но доста от вас носят някакви неща за рециклиране. Когато трябва да занесете нещо за рециклиране и вече нямате човек, на който да го занесете, повярвайте ми, много бързо при нужда почвате да намирате
почвате да намирате контакти от други хора, от познати, от някой, който се сещате на момента за него, да му звънете, да го питате, абе ти къде караш, еди какво си за рециклиране, и той да каже, ей, имам супер човек, много съм доволен от него, ето ти контакт, и ти така си намираш, нови хора, нови партньори, хора, които да градят с тебе. Защо? Защото всеки път, когато правиш този компромис, ти сваляш своето качество, ти сваляш своя бизнес надолу, сваляш нещо, което правиш, и услугата за клиентите много, много, много надолу. И с всеки един компромис това нещо пада надолу, и после идва момента, в който клиента не се връща или пък е сърдит, казва на неговите приятели, разказва на абсолютно всички, че си докарал колата 330 пъти за едно и също нещо, и реално погледнато ти нямаш вина, защото си се доверил просто на някой да свърши конкретна работа, и този някой просто не си е свършил, работата. Това е едното нещо, заради което много често се губят клиенти, за които обикновено бачкаме супер, супер много. И всичко, което зависи от нас, до един момент е добре. Момент, в който не се налага да ползваме външна услуга, услуга на някой, който всъщност си оставя ръцете и ние обираме. Добрата стара дума – пишкира. Така че, общо взето, вижте дали наистина може да се доверяте. Ако имате услуги, които нямате хора, на които да се доверяте, по-добре не предлагайте тези услуги, докато не си намерите адекватен човек, или изобщо ги изключете от вашето портфолио. Така че да не се, меко казано, излагате. Може и друго да се упомене тук, да се излагате пред крайния потребител, който ви се доверява на вас и вашата експертиза. Второто нещо, заради което губим супер много клиенти, е това, че колкото и да сте сериозни, колкото и да трупате експертиза, колкото и реално погледнато да сте добър специалист, колкото и да сте търсен, доста често, аз в момента се сещам за един такъв случай, едни много готини пичове, дето ни поддържат компютрите, супер яки, винаги усмихнати, винаги отзивчиви, супер много разбират, обаче винаги е някаква мъка, чакаме ги по една седмица, по 4-5 дни, звъниме им десетки пъти по телефона, и реално погледнато, когато имаме някакъв проблем, то става едно тегаво, някакви неща, и реално погледнато, винаги когато имаме проблеми, то се почва, то изобщо не ти си иска да му звъннеш на този човек. Знаеш колко е добър, знаеш, че свърши работа, но изобщо не ти си иска да му звъннеш, защото знаеш, че той най-малко след една седмица ще обърне внимание. Най-малко ще имаш 5-6 повиквания с него, ще му напомняш 30 пъти, и реално погледнато накрая се свърши работата, той ще вземе пари, ти ще си отровил нервите, и това ще е поредния път, в който си кажеш, той е супер добър, ама верно, мамо стара, не си заслужава всеки път едно и също. И общо взето, защо се получава така? Защото, както сме говорили преди, с хора, които идват на събитията, и с хора, които идват при нас в сервиза, и с някакви хора от личните консултации, реално погледнато, тези хора, тези експерти, те развиват много добре умението да работят в нишовата сфера, която работят, и да са много големи специалисти в нея, но не развиват едно друго умение, което е за подреждане на приоритети и отсяване на хората, с които работят. Тоест, реално погледнато, ако имаме 100 запитвания и те се реализират в конкретни поръчки, имаме 100 поръчки, т.е. 100 клиента, които са ни дали конкретни поръчки.
ако погледнем тези 100 поръчки, само 20% от тях ще донесат истинската печалба, която от тези 100 поръчки. Другите ще са поръчки, които по-скоро са запълнили нашето време, загубили са го до някаква степен, защото то не е оправдано чисто финансово. И реално погледнато, ние с 20% от всичките тези хора, които искат да им се свърши бързо работа, качествено, готови са да си платят за това нещо, ми, реално погледнато, ние си губиме времето с останалите 80% и тези 20%, които наистина носят приходите, реално погледнато, за тях няма време, за тях постоянно, те постоянно трябва да изчакват, за тях постоянно нещата са на заден план. Защо? Защото те са едва 20%. И реално погледнато, това е втората причина. Ти може си супер адекватен, може супер много да разбираш, може дори да не взима скъпо, но накрая клиентите просто се отказват, защото комуникацията с теб е невъзможна, това, че трябва да чакат супер много, също е невъзможно за тях, особено когато имаш проблеми, тип, от които ти зависи работата, така че общо взето, помислете си вие с кой процент работите с 20% или пък с 80%. Дали сте онзи човек, който се старае да трупа експертиза, да обръща внимание на абсолютно всички, да се разфокусира, т.е. не да е лазер, който свети в една точка и буквално може да го пробие, да я пробие, ами просто да е една крушка, която разпръсква светлината си и буквално знаеме, когато крушката разпръсква светлината, с точката почти нищо не може да се случи. Така че замислете се, вие крушка ли сте, лазер ли сте, къде се фокусирате, къде губите фокус, разпишете си кои са вашите клиенти, разпишете си кои са най-добрите ви клиенти, кои са клиентите, които ако махнем всички други, те си заслужават да им се обръща максимално внимание. Замислете се, мога да дам реален пример, ние имаме клиенти в сервиза, които са така наречените приоритетни клиенти. Клиенти, които са тези 20%, които когато и да звънат, колко да е натоварен графика, каквото и да се случва в сервиза, каквото и мазало да е, колкото и хора да ги няма от екипа, те когато звънат, те влизат на конкретния ден, обръщим се максимално внимание. Защо? Защото реално погледнато, това са 20%, които ако оставим всички други клиенти, те не са лоши, всички други клиенти не са лоши, просто ако оставим всички други клиенти, тези 20% ще формират целия месечен бюджет и целия годишен бюджет. Така че средоточавайте се върху тези 20%, махайте от 80%, освобождавайте време и ще идват много по-адекватни клиенти, които реално погледнато ще се добавят към клиентите от 20% и така, докато отново не направите 100%. След това отново се отсяват и след това отново освобождаваме време за нови хубави, свежи клиенти, с които да работите. Така че, общо взето, седнете с добрия стар бял лист, напишете си кои са вашите 20%, съсредоточете се върху тях, развивайте си там нещата, всички други ще са покрай вас и без да ги гоните, и без да реално погледнато да дадат супер много газ към 80% и без да се чуете са как да ги задържа, как толкова клиент да мога да какво да направя. Истината е, че колкото и да се опитваме да угодим на всички, единственото невъзможно нещо, приятели на света, е да угодим на всички. Няма как да стане. Реално погледнато, мога да дам реален пример какво се случи с последния учебник. Между другото, последния учебник направи някакъв страшен бум. Продавахме
продавахме вече близо 2000 копия от него. И какво се получи там? Имаше хора, които пишат съобщения на лични на страницата, пишат имейли, обаждат се по телефона да благодарят за това колко много полезна информация са получили. Имаше и другата крайност. Хора, които казват, еми, този учебник не става за абсолютно нищо, аз очаквах повече и буквално не намерих абсолютно нищо в него. И казват, Кристи си е батита пака най-лошо похарчените 15 лева. Искам да си върна учебника, защото учебника и всички продукти, които излизат от нас, всички услуги и така нататък, те са с право на връщане. Искам да си върна учебника, защото реално погледно това са най-зле похарчените 15 лева и ти не ми даде абсолютно никаква стойност. И реално погледнато има както едните хора, така и другите хора. Има хората, които ще седнат, ще отдават половин час, ще напишат 50 реда имейл с благодарности, ще опишат по страница какво са намерили в учебника, ще опишат какво точно са си попълнили в дупките от знания, защото, приятели, както знаеме, всеки един от нас си взима различни знания от различни места, добавя ги в своята вътрешна библиотека и съответно във времето ги ползва. После среща малко подобрени методи, начини, неща, които не е разбрал от първия път и допълва тези чекмеджета от библиотеката. Само че не всички. Така че общо взето 20%, които наистина правят това нещо. Помежду другото, от близо 2000 учебника имаме 7 учебника, които са върнати към нас. Така че огромната грешка, която правят повечето хора, имаше онзи ден идва един колега при мен и казва: Крис, много добре виждам, че върват учебниците, искам да си букна един, какво се случва с тях? И аз, нали, му споделям, обяснявам същите неща, които си говорим в момента и с вас. И му казвам 7 върнати учебника. И той казва: това е ужасно! И аз в първия момент не знам как да реагирам и си казвам, защо е ужасно. И той казва ми 7 върнати учебника. Да, на фона на 2000 учебника 7 върнати са някакъв супер древен процент, върху който, ако се съсредоточавате върху малките неща, върху малките проценти и не гледате общата картина, най-вероятно това ще са нещата, които ви спъват. Така че гледайте общата картина, съсредоточете се върху 20%, които носят постоянно към вас. Бъдете този експерт, който дава супер много стойност, но стойност, която не е за всички. Стойност, която е само за хората, които наистина я оценяват, хората, които наистина разбират, хората, които наистина ще могат да я ползват след това. Не се разфокусирайте във всички посоки. Защо? Защото така или иначе вие сте една баница, от която всеки иска да си вземе неговото парче. Въпросът е дали вие ще сте контролата, която ще каже: тази баница не е за всички. Защото колкото повече сте за всички, толкова повече сте за никой и толкова повече адекватните клиенти, адекватните хора бягат от вас. Защото колкото е по-адекватен човека, толкова повече умее да пести най-ценния си ресурс, а именно неговото време. И когато вие не сте човек, който пести своето време, когато пести времето на този клиент, най-вероятно клиента отива при човек, който наистина е адекватен, наистина знае къде се намира, знае какво се случва. Така че, приятели, ако имате желание, върнете този лайв и слушайте го от начало.
С добрия стар бял лист запишете си двете неща, които съм сигурен, че всеки един, който гледа този лайв, го спъват тези неща. Разпишете си и вижте къде се спъвате, вижте къде са камъните, които винаги, когато тичате по тази пътечка, ви спъват. И просто вие не сте дървета, имате ръце, хванете камъните и ги преместете извън пътя. Постигайте по-добри резултати и буквално се забавлявайте в процеса, а не да сте човек, който постоянно бачка, който се смазва от работа, който не постига резултати и който сяда в един момент и си казва: за какво по дяволите правя всичко. Ако този лайф пък ви е бил полезен, ударете едно палче, подкрепете ни, сложете един коментар, подкрепете това, което правя аз, екипа. Много е важно за нашата мисия, а именно да дигаме автомобилния бранш и всички, които работят в него. Хубава и усмихната вечер от мен, приятели, и до следващите срещи.